Ајде, очакувам ваши поздрави! Много здраве! Бъдете живи и здрави, очаквам ваши поздрави! Очаквам ваши поздрави! Да му еба майката е телевизор! Здраве бе, че живи и здрави! Цялата компания в село Костен, поздрав за радито и жопа, поздрави, всички фенове, да бате Бойко Бошов, разбира се, поздрави, бате, всички фенове, да ме помагате, да ме здравейте. Здравейте. Здрасти, кой ще поздравим? Делчо, кой ще ви ме поздравим? Делчо, откъде? От Панагюрище. От Панагюрище, кой го поздравява? Ти как се казваш? Дешевел. От дъщеря му, за Делчо, да. От Панагюрище от дъщеря му. Какво пък зло обащач? Рождение. Чудесно, ще ви пуснем нещо панагюрско, готино, знам, че обичате български песни. Да. Чудесно, ти си наживо, нали се чуваш в момента на телевизора? Да. Надявам се баща ти да чува поздрава, ти го направи сега наживо, а след малко чуваш и нещо за баща ти. Кой уши баряка ти пускам след малко? Чао ми, хубава вечер. Така, сега продължаваме с тиктока за Бате Бойко Бошко, за Емо Костов от Българен, за Гоша Чуканя и за цялата компания на Ванката. Поздрави, Бойки Феномина! Имаме още един зрител в ефир. Добър вечер, здравейте! Ало? Добър вечер, здравейте! Здравейте! Кой ще поздравим? Абе, бих ли то да поздравя Георги Данин, Ивлия Райчева и... А ти си Светослав Колечев от Велико Търново, познах се. Очаквам вашите поздрави! И за Иван Попгенов, който помага на сестра ми, работи при сестра ми. Така ли? Ванката Попгенов. Майко! Иван Попгенов и за компанията му много поздрави, живи и здрави да са. Добре, поздравяваме го, той ни слуша и ни гледа, така че ти го поздравяваш наживо. На здраве. Благодарим ви, приятна и спокоен вечер. Благодаря на вас, весело изкарване на неделя вечер, Светославе, за цялата компания в село Костенец. Светослав Речев от Велико Търново ги поздравява, поздрав. И още един зрител в ефир, много яко. Айде да чуваме, добър вечер. Добър поздрава, благодаря ти. А, пак заповядай! Няма случай за този да кърпи хода. Какво да ми кажеш? Няма случай за този да кърпи хода. Какво да ми кажеш? А, аз не си не пия. Ама ще се разбереме. Остани на линия. Само да ти кажа тук 2-3 поздрава. И отново за всички, които извадят TikTok версия ключе. Thank you.
Тракия, очаквам вашите поздрави. Хайде на здраве, за всички фенови специален поздрав. Бъдете живи и здрави. Тук,